Това, ето искам да ви покажа. Напипахме една добра концентрация. Доста е ситно, но на лопата излизат сигурно по 10 златинки поне. Дребничко е, но е доста концентрирано. Не знам дали въобще ще се види на това слънце, но ще се опитам да покажа. Ето гмоличето. Не знам дали се вижда. Дали се вижда добре. Ще пробвам от различни ъгли да го снимам. Не знам дали се вижда. Сега ще пробвам и от другия ъгъл да застана. Ето и този ъгъл ще пробвам на сянката. Ето ги тук в началото, не знам дали ги виждате. Цялата стелка надолу е със злато. И после ще покажем крайния резултат. Работиме на доста бърза вода. Предполагам, че и долу в миньорския мах ще има.